Здравейте хора, аз съм Spotting Time BG и в днешното видео пак ще снимаме пътнически бърз влак 1661, който ще идва от септември. На гара Разлог сме. Ето я там. И обичайното ми място, където сме, ето тук. Тъй като имахме малко проблеми там на моста, решихме вече тук да снимаме. Днес сега се рочика сладя бариерите и ще отвори светофора да отворим. А тук това спри с глупостите. Иц Никола, можете да се абонирате за него. Нали, ще ви цензурираш лицето, защото... Аз дори не те снимам в лицето. Здравейте! От кога съм снимал? Не съм снимал отдавна, ама нищо. Значи... Айде, по-бързо обясня, че ще дойде влака. Значи тук сме се събрали на ето с чудо да правим... Трейнспотинг. Да. Аз съм се забрал да си взема стабилизатора, така че не знам кой ще правя с телефона, ама ще правя трейнспотинг с чудо. Шалфон. Аз съм бедняк на дребности. Аз съм бедняк като простак. Аз пък не мога да изкарам и 5 стотинки от YouTube, защото имам само 6 абоната. Ужас! Искам да се абонирате. Чухте ли ме? Искам да се абонирате. Нуждая се от пари. Имам си пари, ама се нуждая. Не се абонирате за моя канал, вече не снимам. Аха, ясно. Айде, идва. Пригответе. Да, оттам ще идва. Така че мълчете. Шегувам се. Махни. Сега. Ето, сега идва бързак 1661 с локомотив 77-102. Ще му помахам. Поздрави и имаш 7 вагона и почтенския беше там. Добре беше. До там влака, той вече отпраши, не на гарата. И това е, което е за днес. Надявам се клипа ви е харесал. Очевидно, че ще им хареса. И не забравяйте да се абонирате, нуждая се от пари. Имам си пари, ама се нуждая. Айде, чао!